И здравейте, приятели, аз съм Марти Проваги. Днес ще играем Geometry Dash. И ще се опитаме да минеме. Например, това ниво, защото съм накрая. И се надявам сега, нали, да го минеме. Умрех. Даваме. Оп. А вие, ако искате още такива видеа, се абонирайте за канал Марти Проваги. И ще ви пращам нотификация всеки път, като качвам видеа. Дай. Давай. Не! О, забравих, че като го пусна... Не! Това малко съм объркан с тези самолети. Не питайте как съм стигнал до 93%. Ама много трашово започвам. Защо мога да ви напомня, че на 100 абоната ще качвам лайв стримове, тъй че натискайте бутона subscribe или абониране и ще видим. Добре. Сега. Така, скачаме. Оп. Але, ако успея да умина, това ще е мега яко. Добре. Не, как беше? Не. О, добре. Добре, това става. Добре. Така. Окей, добре, това ще стане. Не, няма да стане. Що винаги? Някак като съм на добро ниво, точно някъде съм по средата, умирам. Да се надявам, че в това видео ще успея да умина. Ако не успея да умина, това ще е малко тъпо. Защото аз съм минал вече 6 нива. Тук просто има много скачане и много отпускане. И тук така. Тук без искане се натиснах. Така се изразя. Тъпо. Защо, бе? Дай. Оп. Скок. Тук да внимаваме. И това го минах, но сега трябва с 100 самолета. Защо натискам? Защо се разсейвам въобще? Хайде. Да. Добре. Тук пак 100 самолет, де. Да, ще спре. Мале, ако мина, това ще е мега яко. И сега тук трябва да се започва на най-трудното. Гледай, тук по отпускането. Давай! Добре. Успявам до някъде. Това тук не е трудно. И сега като казвам, че не е трудно и силно ще умра. Да. Сега ако умра, ще не са мега яко. Добре. Да. Айде! Минахме го, айде! Толкова се радвам! Леле, 7 ниво минах. Остат ми още
Много. Аз съм минал съм много. Може да се опитам това. И умрях. Вижте един трик. Така си правите, просто седите и чакате. И тук вече, нали, се включвате в играта. Назад, това го мразя. Трябва да съм назаде. Не, мислите, ще се обърна напред и... Тук ще използвам този трик, който ви казах. Опа, така. Аз сега се опитам с една... Сега ще се опитам с една ръка. Опа. И така с едната ръка сега ще се задържам. Не. Нещо започвам да се видява. Да не ме изнерви тази игра. Сега не искам да се нервя. Оп. Да. И сега тук ще се обърна. Защо така? Никой не може да говори. Добре, тук ще помня. Давай. Не. Да, умрях на ръба. И стига. Тук забравям, че като падам в онова те острите триъгълници. Купче върху триъгълници. Нормално. Няма го правя този трик, защото винаги забравям, че ще го правя този трик. Не! Play Fortnite. Ако искате, може някой ден да снимам и на Fortnite. Но това мисля някъде по-напреде. Найде, на 60 абоната ще снимам и Fortnite. Само трябва да стигнем до там, да. Добре, сега тук... Скок. Колко ли джампа съм направил? Сега пак е назад, И Розо, да сме в Барби, бе. Сега тук... 19 опит. Чудесно! То може да стане 1919. Или там монетка там лесно за да взимаме, но първо искам това ниво го мина и тогава монети. Защото... Сега ако тук... знаете ли какво? Това ще се опитам. Тая песничка ще заспа направо. Толкова е така. Тук май нещо се. Тук се започваме нещо. Не. Толкова ли съм зле? Давай, скачай! Добре, не! Добре.
отначало. И ако сега не се справим, отиваме на по-трудни. Трябва да кажа, всяка една загуба отиваме по-трудната. Което за мен не е много хубаво. Но няма какво друго минате. Лесните не са минат. Нали, то си подсказва името, че са лесни. Няма се разправяме така. Добре бе. То Fortnite. Това. Искам... О, това се е бързичко. Хикс. Вие виждате докъде съм ги минал. Не е до някъде. Не е до много, ама... Какво да се направи? Оп, скок. Не! О, yes. Това е хубаво. Не! Много ли съм тъп? Не! Кога пети опит съм направил, бе? Не. Аз сам викам, че там има хикс, ама... Той и мен ме прави впечатление. Давай... Оп. Излиза метода. Това е най-трудното. Като първоначално цяло не ви изглежда чак толкова трудно, ама и сега ще видите. Защо е трудно? Това се казвам, че нали, чак толкова трудно. Това може да има и други хора, където нали, са по-добри от мен. Аз не съм най-добрия, естествено. Даже имам един мой съученик, който е ютубър и той играе много геометри даже. Много по-силен от мен. Давай. И това е отвратително, бе. Мале. Не. Сапа. Не е страшно да вземеш кредит. Не е хора да вземем кредит. Айде, тръгвам. Бръм. Ето. Върхме се, ето цехме кредити. Какво? Нищо. Добре, ара се върнем към играта. О, не. Често изтребител, като го отпуснеш, отивам надолу. А когато ми киснете, отива нагоре, ама аз не го задържа. Си замълча малко. Горе. О, той тук ми подсказва. Аз те неща не ги гледам. Аз подсказките просто опитам и тогава. Добре. Отиваме някъде по-напред. Не! Тая игра наистина ми изнервя. Стига де! Аз ако отида на друго ниво и умра, наистина е тук. Сега ако умра... не. Стига де! Пуста по принцип тази игра, съм силен на някакво. Нещо ме прехванало ли какво?
Не. Моите приятели мислят до тук да е това видео. Ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала MartyPro.bg и ще ви пращам нотификация всеки път, като качвам видеа. От мен, чао!